Я стани, ела да при зарчето, мамо. Ела при зарчето. Коки. Коки. Виж. Кълнянче. Не пълзейки. Дами и господа, сега искам да внимавате. Имаме обрат в резултатите. Вече 46% искат Петя да напусне къщата. На второ място е Здравко с 43%. Крие последната с 11%. Неговите така спад. Така че борбата продължава да е между Петя и Здравко, но Петя води. Магрина се стражи по-активно. Във втория вид от 22 часа очаквайте вторите номера. Се случи нещо изключително. Главичката, мамо, внимавай. Хубава работа. Айде да станеш. Ела. Не, цвечето. Стани, мамо. Битката между тях тримата продължава. Ако искате да изгоните Здравко, айде, ела при мамо. и изпратете СМС на номер 1741 за трите мобилни оператора или се обадете на 0900 5541 на БТК. Ако искате да изгоните Калин, Коки, ела при мама. Полегичка. За трите мобилни оператора. Коки, ела при мама, ела при зарчето. Айде, ела при зарчето. Коки, айде, мама, ела при зарчето. Виж къде. Изпратете СМС на номер 1743